Matei 16 ke lava 13 itu 13 dia. To 16 sti. Дека чете 3. А Исус, като дойде в околностите на Кесария Филипова, попита учениците си, като им каза: какво казват хората, кой е човешкият син? А те казаха: един казва, че е Йоан Кръстител, други пък Илия, а други Еремия или един от пророците. А той им каза: а вие какво казвате? Кой съм аз? Симон Петър в отговор каза: ти си Христос, синът на живия Бог. Амин. 아멘. 어제도 슬로보의 지부 이시라. 아멘. 봉이 스레스다 칠에서 슬로보도. 아멘. 옥급으로 칠에서 슬로보도. 아멘. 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 봉이 레크바 이니 오스보치타바 칠에서 슬로보도. 아멘. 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 Сега всички телефони оставяме. Изключете или намалете, моля. Да не изпращаме нищо, просто сега време е да слушаме Словото. Амин. 제마다 비에 깎고 까지바테 꼬이슨 아스 바다르테 А вие какво казвате, кой съм аз? 오스테벤더시 А вие какво казвате? Кой съм аз? 어떤 목사님이 청년들에게 이렇게 물었어요. Един пастор попита младежите в църквата. 너희가 예수님을 누구라고 고백하는지 단 10분이면 알 수 있다. Мога да разбера кой вие наречете Исус само за 10 секунди. 그리고 강단 위에 2개의 의자를 올려놓았습니다. След това постави на амбона два стола. 하나는 내가 주인인 의자이고 Единият столът, на който аз съм господар, 다른 하나는 예수님이 주인인 의자입니다. а другият, на който Исус е господар. 그리고 말하기를 И им каза: 너희가 하루 종일 결정한 모든 선택을 한번 떠올려 보아라. Спомнете си всички решения, които взехте през деня. 그 결정의 주인이 예수님인가 내 자신인가? Кой беше господарят на тези решения, Исус или самия аз? 청년들은 생각한 후에 자신들의 지난 결정에 놀라게 되었습니다. Младите хора се изненадват от предишните си решения, след като ги обмислят. 이번에는 주는 그리스도라고 말을 했지만 С устата си казвали: ти си Христос. 삶에서는 늘 내가 주인하는 의자에 앉아서 결정했다는 거예요. Но в живота си осъзнаха, че винаги са вземали решения, седейки на стола, на който самите те са господари. 사실 우리가 예수 믿고 하나님의 자녀가 된 것은 가장 놀라운 기적입니다. Фактът, че повярвахме в Исус и станахме Божи деца, е всъщност най-удивително чудо. 우리가 죄 가운데 태어나서 죄 가운데 살다가 죽을 수밖에 없는 운명입니다. Ние сме родени в грях, живеем в грях и умираме в грях. 근데 우리가 예수 믿어 하나님의 자녀가 되었으니 이것보다 더 큰 기적이 없는 것이죠. Но когато повярваме в Исус и станем Негови деца, това е най-невероятното чудо. 그래서 구원의 은혜에 감사하며 주님의 뜻을 따라 살아가야 합니다. Затова трябва да живеем според волята Господня, благодарейки за благодата на спасението. 예수님이 어느 날 빌립보 가이사랴 지방에 갔을 때 제자들에게 질문했어요. А Исус, като дойде в околностите на Кесария Филипова, попита учениците си, като им каза: 사람들이 인자를 누구라고 하느냐? какво казват хората, кой е човешкия син? 그때 제자들의 대답이 Учениците отговориха: 어떤 사람은 예수님은 세례 요한 같다. едни казват, че е Йоан Кръстител, 또 어떤 사람은 에레미야, 또 어떤 другия 사람은 пак Илия или Еремия. 엘리야 같다고 했습니다. 그러자 주님은 제자들에게 질문하기를 Тогава Господ попита учениците: 그럼 너희는 나를 누구라고 а 하느냐? вие какво казвате, кой съм аз? 지금도 주님은 우리에게 동일한 질문을 И днес 하십니다. Господ задава същия въпрос и на нас. 그러면 너희는 나를 누구라고 А 하느냐? вие какво казвате, кой съм аз? 그렇다면 내가 만난 예수님은 과연
어떤 분이실까요? Тогава кой е Исус, когото аз срещнах? 첫째로 예수님은 세례 요한 Първо, 같으십니다. Исус е като Йоан Крстител. 세례 요한은 예수님 오실 길을 예비한 하나님의 선지자. Йоан Крстител беше пророкът, който подготвяше пътя за идването на Исус. 회개를 선포하고 회개의 세례를 행하셨습니다. Той провозгласи покаяние и ослужи кръстение на покаяние. 누구나 다 예수님을 처음 믿고 난 다음에는 세례를 받습니다. Всеки след като повярва в Исус, приема водно кръстение. 세례는 내가 하나님의 자녀가 되었음을 사람들에게 알리는 의식이에요. Чрез водното кръстение хората провозгласяват на другите, че са станали Божии 마치 деца. 아이가 태어나면 반드시 호적에 이름을 올리는 것 같은 것입니다. Точно както името на дете трябва да бъде регистрирано в семейния регистр, когато се роди. 예수를 믿으면 반드시 세례를 받아야 교회에 이름을 등록하게 되는 А 것이에요. когато повярват в Исус, те непременно приемат кръстение и името им се подписва в църквата като вярващи. 근데 어떤 사람은 구원의 조건을 알고 세례를 받는 경우가 있어요. Но някои хора смятат, че водното кръстение е условие за спасение. 그러나 세례는 신앙의 초보이지 완성이 아니에요. Не е така. То е само началото в вярата, не и нейната 세례를 завършване. 받았으면 이제 성숙한 신앙생활이 되도록 신앙이 자라야 합니다. Ако сме приели водно кръстение, от тук нататък трябва да израстваме, за да имаме зряла вяра. 아멘. 아멘. 그리고 골린자니 드리나이세 끌라바 아진나이 셋지어 드레 Когато бях дете, като дете говори, като дете мисля, като дете осъжда, но когато станах мъж, прекратих детството. 아멘. 아멘. 태어날 때는 아기지만 언제나 그 모습 그대로 있으면 안 되죠. Ние се раждаме като деца, но не бива да останем такъв завинаги. 초보 신앙에 머물지 말고 성숙한 신앙의 단계로 나아가야 합니다. Нека да не остане в началото на вярата си, но да преминем към нивото на зряла вяра. 이제 예수 믿기 전에 제 가운데 살던 옛 사람의 습관을 버려야 합니다. Сега трябва да отхвърлим навиците на старото, което е живяло в грях, преди да повярва в Исус. 늘 자기 중심이 돼서 불평하던 어린아이 일을 버려야 합니다. Трябва да оставим детинското, с което само се оплакваме и настояваме на своето. 그리고 성숙한 성도가 되어 남을 섬기는 사랑의 수준으로 나아가야 합니다. Нека да останем зрели християни, които сме на ниво да служим на другите и да ги обичаме. 신앙의 모습이 어제보다 오늘보다 내일이 더 나아져야 하는 것입니다. Вярата трябва да израства от ден на ден. 날마다 말씀을 묵상하고 기도하며 성령 충만 받아야 믿음이 성숙하게. Всеки ден нека да размишляваме върху Словото, да се молим и да се изпълваме със Святия Дух и така да израстваме в вярата си. Потреби Петро, глава 18 3. Но Растете растете в в благодата и познанието на нашия Господ и Спасител Исус Христос. 아멘. 아멘. 나 중심의 신앙생활에서 예수 중심의 신앙생활로 변화되어야 Нашия егоцентричен духовен живот трябва да се промени и да стане христоцентричен. 이제는 예수님을 높이고 자랑하는 성도가 되어야 합니다. От сега нататък трябва да бъдем вярващи, които възвеличават Исус и се хвалят с Него. 그러면 우리의 성품이 예수님을 닮게 되어 있어요. Тогава нашия характер започва да прилича на Исус. 이것이 바로 하나님의 뜻이에요. Това е волята воля. Това е Божията воля. Амин. Амин. 레미란이 четирнайсет глава 80 4. Понеже ако живеем за Господа, живеем, и ако умираме за Господа, умираме. И така, дали живеем или умираме, на Господа сме. 이 말씀은 단순한 신앙 고백이 아닙니다. Това слово не са просто изповед на вярата.
우리의 존재의 주인이 누구인가를 분명하게 선언하고 있어요. Това е центърът на вярата, който ясно заявява кой е господарят на нашето 우리는 съществуване. 종종 나는 어떻게 살아야 할 것인가 고민합니다. Често се питаме как трябва да живея. 그러나 성경은 그 근본적인 질문을 던지고 있어요. Но писанието задава по-дълбок въпрос. 나는 누구의 것인가? Чий съм аз? 나는 내 것이 아니라 주의 것임을 깨닫는 По 순간 момента, в който осъзная, че не съм мой, а на 삶의 Господа. 방향이 달라지고 Нашия живот се променя 성적인 посоката. 기준이 달라지고 Се променя изборите, дори 심지어 критерии. 고난을 바라보는 시선까지 По 달라집니다. който гледаме на страданието. 사실 주님의 것이라는 것은 우리를 억압하는 굴레가 아닙니다. Фактът, че принадлежи на Господа, не е и иго, което ни потиска. 이것은 가장 큰 자유이며 가장 큰 영광이며 가장 큰 안전이에요. А най-голямата свобода, най-голямата чест, най-сигурното убежище. 그래서 살아도 주를 위해서 살고 죽음조차도 주님께 드릴 수 А 있는 за това 사람이 можем да живеем за Господа и дори да умрем за Него. 아멘. 아멘. 주님은 우리의 삶을 통해서 영광 받기를 원하시고 Той желае да се прослави чрез нашия живот. 우리는 그분의 사랑에 감격하여 기꺼이 자신을 드립니다. И водени от Неговата любов, ние доброволно се предлагаме. 우리는 오늘 이 말씀 앞에서 다시 고백하십시다. Нека днес отново изповядваме пред това слово. 따라하십시오. Повторете. 살아 죽으나 주님의 것입니다. Дали живеем или умираме на Господа сме. Да повторим. Дали живеем или умираме на Господа сме. 제 삶은 주님의 뜻대로 사용해 주옵소서. Употребиме според Твоята воля. Употреби ме според Твоята воля. 아멘. Амин. 두 번째로 예수님은 엘리야 같으십니다. Исус е като Илия. 엘리야는 누구입니까? А кой е Илия? 그는 갈멜산에서 300명의 바알의 제사장과 대기를 했습니다. Той се изправи срещу 300 пророци на Ваал на планината Кармил. 하늘에서 불이 떨어지도록 기적을 일으킨 선지자입니다. Той е пророкът, който извърши чудото, като направи огън да падне от небето. 엘리야의 사역에는 많은 기적이 В 일어났습니다. живота на Илия станаха много чудеса. 어떤 사람은 교회에 나올 때 뱅고침 받기를 위해서 나옵니다. Някои хора идват в църквата, за да бъдат изцелени. 어떤 사람은 어떤 기적을 체험하기 위해서 Други 나옵니다. идват, за да преживеят някакво чудо. 그러나 그것이 잘못된 것이 아니에요. Това не е погрешно. 문제는 자기의 거기에 머물러 있기 때문에 문제가 Проблемът е, 됩니다. че остават до там. 기적을 체험하고 질병을 고침받은 다음에 믿음이 자라나야 След 합니다. преживяването на чудо и изцеляването на болестта, вярата ви трябва да расте. 요한 세스티글라바 버러브스지요. 드레 След това Исус премина на отвъртата страна на Галилейското, т.е. Тибериадското езеро, а и много голямо множество го следваше, защото гледаха знаменията, които вършеше над болните. 주님께서 이 땅에 계시는 동안 수많은 병자들을 Докато 고치셨어요. беше на земята, Исус изцели много болни. 주님께 나오는 사람들은 한 사람도 빠짐없이 치료함을 받았습니다. Всеки един човек, който идваше при Господа, беше изцелен без изключение. 지금도 예수를 믿기만 하면 주님이 우리의 병을 고쳐 주세요. И сега, само да повярваме в Исус, получаваме изцеление на болестите си. 왜냐하면 예수는 어제나 오늘나 영원토록 동일하신 Защото 분이십니다. Исус е същия вчера, днес и до века. 동일하신 예수님이 지금 우리와 함께하고 계십니다. Същия Исус е с нас днес. 그래서 예수님을 아멘. 믿고 의지하면 지금도 기적이 Така 일어나요. че ако вярваме в Исус и се уповаваме на Него, и днес става чудеса. 근데 문제는 병 고침 받은 후에 기적이 일어난 후의 일입니다. Проблемът е след изцелението на болестта, след преживяването на чудото. 당연히 기쁨으로 주님을 섬기고 어려운 사람들에게 선응을 베풀어야 합니다. Естествено е да служиш на Бог с радост
да проявяваше добро към хората в нужда. 그리고 매 주일마다 주님을 섬기고 어려운 사람들에게 또 말씀을 따라 우리가 살아야 합니다. Всяка неделя трябва да се покланяме на Бога и да живеем според Неговото Слово. 그리고 내가 받은 은혜의 복음을 다른 사람에게 전하며 살아야 И 합니다. трябва да споделяме благата вест на благодата, която сме получили с други хора. 내가 받은 은혜를 다른 사람에게 나누는 삶이 바로 성숙한 신앙인의 모습입니다. Животът, който споделяме получената благодат е другите, е образ на зрял 근데 너무 вярващ. 조용하고 아무 변화가 없어요. Само, че нищо не се случва, значи никаква промяна. 지난 2일간 저희 교회에서 한국에서 온 의사들이 치료 사역을 했습니다. Преди последните 2 дни в нашата църква лекари от Америка идваха служение на лечение. 그들은 자기 병원도 있고 박사학위를 받은 아주 똑똑한 그런 Те 사람들이에요. имат собствени болници, притежават докторски степени и са много умни и образовани хора. 세상에서는 존경받는 위치에 있지만 그것을 다 내려놓고 В света те заемат почетни и образовани позиции, но въпреки това оставиха всичко на страна. 주께 받은 사랑을 나누려고 자기 돈 들어서 여기까지 와서 사역을 И 했습니다. дойдоха тук със собствени средства, за да споделят любовта, която са получили от Господа. 여러분 우리도 받은 은혜를 나누며 살아야 И 합니다. за това и ние трябва да споделяме благодата, която сме получили. 나누는 방법은 내 재능, 물질, 시간을 복음을 위해서 헌신하는 것이 Начинът да споделяме е като посвещаваме нашите дарби, 성경을 위해서 средства и време за благовестие. 성경을 위해서 헌신하는 것이 성숙한 신앙인의 모습이라는 거예요. Посвещението за делото на мисиите е образът на зрелия вярващи. 아멘. 마르카 아리나이세 글라와 트바이세 쳇데스지요. 드레 쳇드레 За това ви казвам, за всичко, което поискате в молитва, вярвайте, че го получавате и ще ви се сбъдне. 우리가 믿고 구하면 주께서 기적을 베풀어 주십니다. Ако вярваме и търсим, Бог ни дава чудеса. 그런 은혜를 체험한 후에 우리가 어떻게 해야 할까요? И така, след като сме преживели такава благодат, какво трябва да направим ние? 우리도 주님께서 행하신 일을 본받아서 사랑과 나눔의 삶을 살아야 합니다. И ние трябва да подрастваме на делата на Господ и да живеем живот на любов, прошка и споделяне. 그런데 그런 은혜를 받고도 마치 전혀 안 받은 것처럼 가만히 앉아 있으면은 Но ако получиш благодат и все пак седиш така, сякаш изобщо не си я 더 이상 получил, 믿음이 자라지 않고 더 이상 복이 임하지 않는 것입니다. тогава вярата ти вече не расте и благословенията не идват. 여러분들 은혜를 받았으면 Ако вие сте получили благодат, 다른 이에게 베풀고 나누시기를 바랍니다. вече трябва да давайте и споделяйте на другите. 아멘. 가난하고 병들고 어려운 사람들을 찾아가십시오. Търсете хора в нужда, бедни, болни, 또 оставени. 위로해주고 도와주고 기대해 Дайте му 줍니다. тека, помогнете и се молете. 세 번째로 예수님은 에레미야 같으십니다. Трети, Исус е като Еремия. 에레미야는 눈물의 선지자예요. Еремия е пророкът на плача. 유다 민족이 멸망당하기 전에 온 백성에게 회개하라고 눈물로 Преди да 선포했습니다. падне юдейското царство, Еремия с плач каза на целия народ да се покае. 그는 곧 유다 나라가 망하고 백성들이 포로로 끌려갈 것을 생각했습니다. Когато си представи, че юдейското царство скоро ще падне и народът ще бъде отведен в плен. 그의 눈에서는 눈물이 그치지 않았습니다. Сълзите не преставаха да текат от очите му. 하나님, 우리 백성들을 구원하여 주옵소서. Господи, спаси народа ни. 그러나 백성들은 에레미야 선지의 말에 전혀 귀를 기울이지 Само че 않았습니다. народът затвори ушите си за думите на пророка. 더 우상숭에 빠져서 결국 нара가 멸망을 받게 됩니다. Хората изпаднаха в идолопоклонство и накрая страната беше разрушена. 에레미야 제비 찍으려고 뻘어보시지요.
3, 4. О, да беше главата ми вода, очите ми извор на сълзи, щях да плача ден и нощ за убитите на дъщерята на народа си. 우리가 때때로 눈물의 시간, 고통의 시간을 보낼 때 주님께 나옵니다. Понякога ние отиваме пред Бог след време на сълзи и страдания. 외롭고 지치고 기쁨을 잃고 절망 가운데 있을 때도 주님께 찾아옵니다. Отиваме при Исус, когато сме самотни, изтощени, изгубили радостта си и сме изпаднали и дълбоко в отчаяние. 그러나 우리를 주님은 한 번도 거절하지 В 않으셨습니다. такова случай Бог никога не ни отказва. 여전히 우리를 사랑에 품에 안으시고 우리의 상처를 치료해 Той винаги 주십니다. ни прегръща с любов, изцелява раните. 우리의 눈에서 눈물을 닦아 주십니다. Той изтрива сълзите ни. 우리 마음의 기쁨과 평안을 회복시켜 주시는 Той 것입니다. възстановява радостта и мир в сърцата ни. 신오신 예수님은 죄가 없지만은 우리처럼 똑같은 고난을 Исус, 당하셨습니다. който дойде в плът, без грях, но претърпя същите страдания като нас. 그래서 우리의 문제와 어려움을 잘 아시는 것이지요. Затова той е добре запозна с нашите проблеми и трудности. 에브리 четири глава Пиннаис에 썼지요. 3, 4. Защото и нямаме такъв първосвещеник, който да не може да ни съчувства в нашите слабости, а имаме един, който е бил във всичко изкушен по същия начин като нас, но пак е без грях. Амин. 예수님은 나사로의 무덤 앞에서 눈물을 흘리셨고 Пред гроба на Лазар Исус проля сълзите. 겟세마네 동산에서 통곡하면 온 인류의 구원을 위해서 눈물로 В 기도하셨고 Гесиманската градина Исус плаче се и се моли се с сълзи за спасението на човечеството. 주님은 고난의 십자가의 고난의 길을 걸어가시면서 눈물을 흘리셨습니다. Господ върве се по пътя на кръста, път на страдание и пролива се сълзи. 여러분들이 어떠한 고통과 괴로움과 슬픔이 있다 할지라도 Каквото и страдание, измъчване или тъгата имате, 예수님께 나오면 주님은 눈물을 닦아주시고 когато отидете при Исус, Той изтрива сълзите 위로와 평안을 넘치도록 и дава изобилни утеха и мир. 아멘. Амин. 근데 문제는 우리가 그 고통과 슬픔 가운데 머물러 있으면 안 된다는 거예요. Проблемът е, че не бива да оставаме в страданието и тъгата. 밤낮 염려하고 근심하고 걱정하면 안 되는 거예요. Не трябва да се тревожим и безпокоим денонощно. 나는 버림받았다. 나는 쓸모없다. Изоставен съм, безполезен съм. 나는 외롭다. 아무도 나를 돌봐주지 Самотен 않는다. съм, никой не се грижи за мен. 이런 부정적인 생각을 거부하십시오. Трябва да отхвърлим такива негативни мисли. 이제는 주님의 손을 붙잡고 일어나서 믿음으로 천전해 나가야. Вече трябва да се хванем за Исус, да се изправим и да напредваме с вяра. 우리의 문제도 고통도 다 협력하여 선을 이룰 수 있을 것을 믿어야 합니다. Проблемите, болките, които са ние сполетели, трябва да вярваме, че всичко съдейства за добро. 아멘. 리미라니 50일 글라바 드바이스에 50일 있지요. 드레 지드레. Но знаем, че всичко съдейства за добро за Тези, които любят Бога, които са призовани според Неговото намерение. Амин. 더 이상 눈물을 흘리지 마십시오. Не продължавайте с плача. 더 이상 절망의 자리에 앉아 있지 Не 마십시오. стойте в отчаянието. 믿음으로 일어나십시오. Станете с вяра. 주님의 손을 붙잡고 일어나시기 바랍니다. Хванете се за Исус и се изправете. 믿음으로 전진해 나가시기를 주의 이름으로 Благославям 축복합니다. ви в името на Исус да вървете напред с вяра. 아멘. 네 Амин. 번째로 예수님은 Четвърто, 그리스도이십니다. Исус е Христос. 베드로가 고백합니다. Петър заяви: 저는 그리스도시요 살아계신 하나님의 Ти си 아들이십니다. Христос, син на живия Бог. 그리스도는 헬라어이고 Христос е гръцка дума, а Месия е еврейска. 기름을 부었다는 뜻이고 значението 구세주라는 의미예요. Е помазник, спасител.
예수님은 우리의 유일한 구세주가 되시고 하나님의 아들이세요. Исус е нашия единствен Спасител, Божий Син. 주님은 우리를 구원하시고 병을 고쳐주시고 눈물을 닦아주시고 Исус ни спаси, изцели болезните ни и изтри сълзите ни. 우리의 일생 동안 놀라운 은혜와 축복으로 인도해 주시고 Освен това, ни води през целия ни живот към невероятни благодат и 그러므로 благословения. 우리는 베드로처럼 확고한 믿음을 가지고 나아가야 합니다. Трябва да имаме силна вяра като Петър. 문제가 와도 흔들리지 말고 Да не се поклащаме. 믿음을 지키며 복음 전하는 증인이 되어야 Дори да дойдат проблеми и да сме свидетели на 베드로의 благовестието. 고백에 주님이 그들에게 주신 축복의 말씀이 있어요. В изповедта на Петра има думи на благословения, които Господ му е дал. 마태 세상에서 이끌라바 재미나 있었지요. 드레 Ще ти дам Ключовете на небесното царство и каквото вържеш на земята ще бъде вързано на небесата, а каквото на земята ще бъде развързано на небесата. Амин. 다시 천천히 다시 한번 Още 읽겠어요. веднъж по-бавно, да, заедно. 드레 Ще ти дам ключовете на небесното царство и каквото вържеш на земята ще бъде вързано на небесата, а каквото на земята ще бъде развързано на небесата. 아멘. 우리가 약속의 말씀을 붙잡고 기도하면 언제나 천국 열쇠를 주십니다. Когато се хванем за обещаното Божие Слово и се молим, Той винаги ни дава небесното ключове. 우리가 기도할 때 닫힌 문이 열리는 역사가 Когато се 일어납니다. молим когато се молим, се случва чудото, затворени врати се отварят. 절망이 희망으로 바뀌고 문제가 해결됩니다. Отчаянието се превръща в надежда, а проблемите в решение. 우리에게 건강과 축복과 영생의 복을 주님이 허락해 Бог ни дава здраве, благословение и вечен живот. 그러면 우리는 천국 열쇠를 소유한 하나님의 자녀들이에요. И ние сме Божии деца, които имат ключовете на небесното царство. 이제 우리는 항상 감사하며 살아야 합니다. Затова ние трябва винаги да живеем с благодарно сърце. 아멘. 아멘. 오네사니 푸트로의 글라바 세스터 드레 И така, както сте приели Христос Исус Господа, така и ходете в Него, коренени и изграждани в Него и утвърждавани във вярата така, както бяхте научени, като изобилствате в нея в благодарение. 아멘. 아멘. 어떤 일이 있어도 우리 마음에서 감사를 빼앗기면 안 돼요. Каквото и да ви се случи, не трябва да се отнема благодарността от 감사가 넘치는 сърцата. 삶이 되려면 예수 안에 깊이 뿌리를 내려야 За да живеете живот изпълнен с благодарност, трябва да сте дълбоко вкоренени в Исус. 항상 말씀을 묵상하고 또 성령 충만 받으면 성령 충만하면 기도의 능력이 능력을 받아요. Размишлявайте върху Словото, изпълвайте се със Святия Дух и бъдете пълен с силата на молитвата. 그러면 초보적인 신앙에서 벗어날 수 있어요. Тогава ще можете да излезете от началната вяра. 항상 자기 주장만 하는 불평하는 그런 초보 신앙에서 Да се 벗어나야 합니다. измъкнете от тази малка вяра, в която изтъквате само себе си 또 и се 아무기도 оплаквате. 아닌 일로 시험에 들고 상처받는 수준에서 벗어나야 합니다. Излезете от положението, в което се подхлъзвате и се наранявате и от най-малкото нещо. 비가 오나 눈이 오나 함께 모여서 하나님께 예배 드리는 시간이 기다려지고 Трябва да очаквате времето за богослужение, независимо дали вали дъжд или 또 сняг. 교회에서 하나님께 기도하고 찬양하며 말씀 듣는 것이 즐겁고 Да се наслаждавате на хвалението и Словото в църквата, като се молите пред Бог. 성도들과 교제하며 섬기며 사랑을 나누는 것이 행복하고 Да сте щастливи, да общувате с вярващите и да служите и да споделяте любов. 또 병들고 고난당한 사람들을 찾아가서 기도하고 일해주는 것이 즐겁고 Радост е да посвещаваме болните и страдащите, да се молим
за тях и да ги утешавам. 여기에 내가 만난 예수님을 자랑하고 싶어하는 사람이 성숙한 성도예요. Реален човек е някой, който иска да се похвали пред ближните си с Исус, когото е срещнали. 아멘. 필리핀의 군투 선수이며 국회의원이 매니 Има един 파키아노라는 사람이 있어요. боксер, народен представител Мани Пакиано. 그런 필리핀 빈민가에서 태어나 돈을 벌기 위해서 복싱을 하게 되었어요. Роден е в бедния квартал в Филипините и започва да играе бокс, за да печели пари. 경기마다 승리하여 미국에까지 진출하게 됐습니다. Побеждавал във всеки матч и накрая го изпратили в Америка. 그는 항상 불리한 경기에서도 예상을 띄었고 승리했어요. Той винаги обръща се очакванията и побеждава се, дори когато матч беше в негова вреда. 그는 필리핀에서 영웅이 되었습니다. Той станал герой на Филипините. 복싱 역사상 최초로 타이틀 8개 체급을 모든 석권한 그런 챔피언이었어요. И той стана първия шампион в историята на бокса, който завоюва титули в 8 различен категории. 또 기네스북에 이름을 남긴 복싱계의 전설적인 인물이 되었어요. Той е легенда в бокс, оставил името си в рекордите на Гинес. 그러나 그의 사생활은 술과 도박과 여자들로 항상 방탕했습니다. Само че личният му живот се лутал между алкохол, хазарт и жени. 근데 어느 날 꿈속에 예수님께서 나타나서 말씀하십니다. Един ден в съня си видяли Исус, който го попита: 아들아, 왜 나를 떠나느냐? Синко, защо си ме 왜 остави? 내게서 멀어지느냐? Защо си се отдалечил от мен? 그럼 그 자리에서 눈물로 회개하고 고백하기를 Той на място покаял се със сълзи и изповяда: 이제 내 삶을 주님께 바치겠습니다. Вече ще живея за Бог. 그래서 그가 소유하고 있던 카지노 술집을 다 정리를 했습니다. Освободил се от всичките казина, кръчми, които притежавал. 그리고 자기가 만난 예수님을 증거하기 위해서 간정 집회를 Започнал да води събрания, на които свидетелствал за Исус, когото срещнал. 그리고 그는 정치에 입문하여 필리핀 국회의원으로 И 활동합니다. след това той стана депутат в парламента на Филипините и се занимавал в политика. 그리고 그는 예수 믿는 사람답게 나눔을 실천하는 사람이었습니다. Той е човек, който раздава като истински християни. 태풍 피해자들을 돕기 위해서 1억 달러를 지원했고 Подпомагал с $100 милиона жертвите на 또 тайфун. 사회복지를 위해서 1억 달러를 지원했고 Дал $100 милиона за социальна дейност. 홈리스들을 위한 집을 짓기 위해서 150채를 짓기 위해서 1억을 지원했습니다. Подпомагал с $100 милиона и изграждането на 150 къщи за бездомници. 그런 자신의 성공에 대해서 이렇게 말을 И 했어요. той казва за собствения си успех следното: 주님은 쓸모없는 나를 뭔가 할 수 있는 의미 있는 존재로 만들어 Бог 주었습니다. взе мен, едно безполезно същество, и ме превърна в човек, от когото има смисъл. 내 삶에서 최고의 일은 내가 주님을 만났다는. Най-доброто в моя живот е това, че съм срещнал Бог. 여러분 지금 신앙이 여러분들의 신앙이 어디에 있습니까? Братя и сестри, къде е сега вярата ви? 초보지 신앙에 머물러서 늘 나만 주장하고 있습니까? Дали е в началото и непрекъснато говори за аз? 뭔가 만족하지 못해서 불평하며 살아가고 있지 않습니까? Дали само се оплакваме, че от нещо не сме доволни? 아니면 그냥 복하면서 복만 움켜쥐고 있지 Или 않습니까? сме се хванали само за благословение, което трябва аз да получа? 오늘 여러분 모두가 다 변화받고 새 사람이 되어 성숙한 크리스찬들이 Бъдете всички вие променени днес
станете нови хора, зрели християни. 아멘. 그리고 하나님 영광을 위해서 헌신하는 주님의 귀한 일꾼들이 되십시오. Бъдете ценни слуги, които жертват себе си за Божия слава. 아멘. 아멘. 결론입니다. Заключение. 첫째로 예수님에 대한 나의 신앙 고백이 신앙의 수준을 Моето изповядване за Исус определя новото на моята вяра. 입술의 고백뿐만 아니라 모든 결정과 선택의 주인이 예수님이야. Не само устното изповядване, но и това, че Исус е Господ във всички мои решения и избори. 아멘. 아멘. 두 번째 초보 신앙에서 성숙한 신앙으로 자라가야 Втори, 합니다. трябва да пораснем от начален към зрял духовен живот. 신앙은 끝이 아니라 시작이에요. Кръщението не е край, а начало. 어린아이 같은 신앙을 버리고 말씀, 기도, 성령 충만으로 자라나야 합니다. Трябва да оставим детската вяра и да растем чрез Словото, молитвата и пълното на Святия 신앙은 Дух. 어제보다 오늘보다 내일이 더 성숙해져야 Вярата трябва да бъде по-зряло днес от вчера и утре от днес. 아멘. 아멘. 세 번째 기적을 경험했다면 이제는 나누는 삶을 나가야 합니다. И трето, ако сме преживели чудо, трябва да преминем към живот на споделяне. 뱀 고침 기적 은혜는 목적이 아니라 출발점이에요. Изцелението, чудесата и благодата не са цел за оправна точка. 받은 은혜를 뭐 물질이나 재능이나 이런 것들을 나누는 것이 신앙생활이라. Да споделяме полученото благодат чрез нашите дарби, средства и време, това е зрялата вяра. 아멘. 네 번째로 고난 속에 머물지 말고 믿음으로 일어나야. Четвърто, не трябва да оставаме в страданието и да се изправим с вяра. 아멘. 아멘. 다섯 번째로 예수님은 그리스도 나의 구세. Исус е Христос, моя Спасител. 아멘. 여섯 번째로 성숙한 셰시. 신앙의 내 모습으로 살아야 돼. Трябва да живеем като зрели вяра си. 예배가 아멘. 기쁘고 Да се радваме на богослужението. 말씀과 기도가 즐겁고 Да се наслаждаваме на Словото и 또 молитвата. 성금과 나눔이 자연스럽고 Да служим и споделяме естествено. 만나는 사람마다 예수님을 자랑하고 싶고 Да желаем да споделяме Исуса с всеки,